романтична, забавна, зареждаща и много разтоварваща. Такава историята от книгата Късметът на начинайщия. Кит е изключително талантлива учена, която въпреки своите качества винаги е подценявала възможностите и късмета си. Но съдбата има правила, които прилага независимо от мнението ни. И едно импулсивно решение на Кит ще промени всичките и представи до този момент. Най-важното за младата учена е спокойната и сигурна работа в университета. Тя е от хората, които се стремят към рутината на това да контролират положението без да попадат в неочаквани ситуации. Затова, когато най-неочаквано печели от лотарията, тя не мисли да промени нищо от досегашният си начин на живот, с изключение на това да се здобие с така мечтания дом. Но тази печалба ще доведе до началото на събития с напълно непланиран финал. Късметът на начинаещият е книга, която ще ви помогне да се отпуснете, да се посмеете и да се насладите на романтичната и късметлийска страна на живота.